Преди 15-16 години майка ми си смени двете стави. Ходеше си, след една дълга разходка започнаха болките в дясната става. Отиде при същият хирург, който и каза, че е време да се оперира. Направи преди 2 години ревизия. 1 година големи болки. Преди 1 година направи втора ревизия и болките продължават. И аз реших да приложа една програмистка техника. Хронологично извадих снимки, търсейки разликите, т.е. там, където нещо се променя, там да е причината. Това е снимка преди реоперациите. Това е снимката в деня преди първата реоперация. Това е снимката в деня след реоперацията. Това, което ми направи впечатление на мен, е ето тази дъга тук. И всъщност се така насочвам вниманието ви на там. Продължаваме. Значи, ето по-ясна снимка, същата дъгичка, тук се вижда винта. Така, при първата реоперация се смени само тази част, самата чашката. Топката заедно с този ствол беше сменена при втората реоперация, понеже там подозираше хирурга, че е проблема, че има тук движение. Цимента е почнал да изпуска. Така, ето още по-ясна снимка. Гледаме тази тук дъгичка, винта. Така. Сега забелязваме тук, че започва да изтънява. Тук започва да прозира. А междувременно междувременно е сменена, сменена е вече тази част. Тук. Топката с ствола. Нарочно ги наричам така. Така, тук виждаме още повече изтъняване. Сега, след като отидохме при хирурга и казахме, че болката се усилва, той се очуди и назначил странична снимка. Така, аз съм се опитвал да накарам рентгеновите лаборанти да ми направят странична снимка. Те са ми казали, че това не е възможно. Обяснено ми е, че имат протокол да снимат отпред, не се снима отстрани. Значи той успял да ги накара да снимат отстрани. Явно имал някакво подозрение за нещо и тук се вижда един изкривен винт. Така, което на мен ми говори, че има движение на чашката. Така. Ето тук въобще вече не се вижда тази дъгичка. И всъщност това е последната рентгенова снимка. Значи, когато показах хронологията на тези неща, на много от докторите им увиснаха челюстите. И един ортопед назначи 3D скенер. Така. И консултации при професори. Така, ето разчитането на 3D скенера. Аз продължавам с снимките от 3D скенера. Тук съм дал обща снимка, съм извадил. Сега, тук
след разчитането на скенера, пък това, което разбрах и което проследих и ми направи, потвърждава разчитането, след завъртане, значи, както виждате тук, центрирано се вижда, но след завъртането се вижда, че опира в задната стена. Т.е. не е центрирано. Това изглежда центрирано. И също се вижда изкривения винт. Така, тук давам снимка отпред, ето вижда се износването, пише си го и в... значи така, силно ми е направо впечатление, това се потвърждава от 3D разчитането. Ето го износването тук, сега завъртаме и това. Ето докъде стига износването, нали? Още малко съм го завъртял, ето да се види докъде и продължаваме назад с въртенето. Нали, сега тук не е толкова, така в другата половина да се каже, задната половина. И всъщност това е последното, което съм заснел. Искам мнение, препоръки, благодаря ви. Така, сагата продължава. По молба на майка ми се свързах с професор, който оперира в България, който оперира с друг професор, който на консултацията му показах тези неща до тук. Опитах се да му привлека вниманието, не знам доколко съм успял. Дадох му флашка с всичко това, което виждате, и с още оригинали и документи сканирани. Впоследствие се оказа, че той изгубил флашката и впоследствие дори изгуби оригиналния диск на 3D скенера. Така, професора, на който гласувахме доверие, не фигурира в епикризата. Така. Сега, това е първата снимка след третата операция. Третата реоперация. Сега искам да кажа следното. Хирургът, който е правил предишните ревизии, комуникира с нас и каза, че иска да изреже капаче, през което да почисти, да сложи стеблото и с телчета така. Да го стегне. Майка ми каза, че не желая такова нещо и иска да се чисти от тук. И това беше логично, защото насякъде пише, че майка ми има остеопороза. Това нещо не беше коментирано с нас и е изрязано капаче, сложено е и телчета. Сега, просто го казвам. Така, да кажем, че тук нищо не виждам. Но в епикризата нищо не пише по повод смяната на чашката. Значи, главата и стеблото очевидно са сменени, но нищо не пише за смяна на чашката, което беше всичко до тук. Ви говоря за проблема, че тук протрузира и това навлиза в този малък таз. Така, задал съм силно 5 пъти сигурно съм питал какво се случи с чашката. 5 пъти. 3 пъти писмено съм питал. Отговор не получих. Въпросът беше избегнат. Единствено от професора, който фигурира в епикризата, от телефонно обаждане на наш близък към него, аз не комуникирах с него. Аз съм гласувал доверие на професора, другия професор, и комуникирам с него. Така. Но нито той, нито професора от епикризата дадоха обяснение. Професорът от епикризата даде обяснение. Каквото трябва е направено. Така. Значи, през цялото време аз подходих с недоверие към тази операция и много съм пазил майка ми.
Значи майка ми ходи един месец на рехабилитация, много добра рехабилитация. И 6 месеца я пазя да ходи с проходилка, да ходи правилно, изправена, да стъпва правилно напред пръсти, колене, успоредно, изправена. Правиме си гимнастиките и 6 месеца нямаше болки. Така, дет се казва, поотпуснахме се и я заведох на вилата. Тя там е решила да се понатовари с бастун и започнаха болки. От изкривяване явно първо от ишиадикуса тук и почна и крака и в момента болките се засилиха. Правихме следващите снимки. Ето тази. Тази е след 6-тия месец. Контролно сме я направили. Ние даже мислихме, че нещата тръгват добре. Но ето тук. Почнаха. Значи, ето снимка, ето още една снимка. Набързо ги показвам. Защото почнаха болките. Първо мислихме, че от ишиадикуса, че това в крака е нещо странично. Не от операцията, но вече отиваха на там нещата, че нещата са от операцията и в момента болката е ето тук. Това всъщност е последната снимка, която исках да ви покажа. Връщам назад. Болката е ето тук. Ето тук в ингвиналната гънка. Много силна, остра, засилена вече даже докато ляга. Значи, т.е. болката прогресира. Така. Ами, какво друго да ви кажа? Това е като един хронологичен клип, за който да го представя на следващия човек, на който ще гласуваме доверие. Така, направихме и 3D скенер, а това е разчитането му. Отново се обръща внимание на протрузията към малкия таз. Така, преди да продължим напред, ще ви припомня снимка от предишния 3D скенер, преди третата ревизия. Така. Ето го, обръщам ви внимание на чашката, главата, нали? И тази предната част към малкия таз и тук задната част. Така. И сега ще я съпоставим с снимката от сегашния 3D скенер. Ето вижте колко навлиза чашката, главата и тук какво разстояние има. Така, преди да продължим, ще ви покажа и част от епикризата след третата ревизия. В която няма да видите нищо за интервенция на чашката. Продължаваме. Ще завъртим 3D скенера преди третата ревизия. Ето. Започвате ли да виждате? Ето го винта. Така. А това е 3D скенера след третата ревизия. Последният. Сегашният. И него ще го завъртим. Виждате ли, никъде не се вижда винт. Трябва да ви кажа, че с тази интервенция
този премахнат винт, която не е описана в епикризата, започвам да ставам параноичен, че са прикрили следите на предишния хирург и едва се въздържам да не облагородявам породи. Край. Така. Вижте какво великите специалисти не видяха, не пожелаха да видят или неглижираха. Това е 3D скенер с висока резолюция на таза на майка ми. Тази визуализация е направена от хирург, занимава се с 3D моделиране. Виждате как всичко е избито от главата и чашката. Така. Всъщност, вижда се, че има нужда от пластика на тази. И аз смятах, че последната трета ревизия ще направи точно това. Дълго време се питахме какво се случи с чашката, защо винта е махнат. Не получих отговор на този въпрос и след умуване, разговори с хирурги, ортопеди, от дума на дума стигнахме до извода, че всъщност те са направили луксация, т.е. луксирали са чашката от това положение, в което е била тук в избитата част, те се я завъртяли да бие в здравата част. Значи дай, като тук сме го избили, да го избиеме и тук. Гениално решение.